Добро утро. Коля Парамов, Лъчезар Богданов, хора, които работят добре с числа. Нали така? Добро утро. Добре работят. Само това ли? Това ви, това ви е основният бизнес. За какво ви поканихме? Едни безкрайни почивни дни минаха, други се задават. И де така ли сърбите, и тая сряда ли ще работиме? Ами, аз ако мога да почна... Да. Този дебат малко изкуствено се обръща в това, трябва ли да почива работника, не трябва ли да почива. Не, това е изобщо големия въпрос. Според мен големия въпрос е кому е нужно това сливане, планиране на 4-дневки, 5-дневки, след което всички се изнасят и къде отиват най-често, особено април и май в Северна Гърция и в Турция. Това е въпросът. Има опашки, задръствания, катастрофи, всичко това, защо трябва зорлем всички точно на тия дни да почиваме. Като в крайна сметка може да си има почивен ден, примерно вторник или четвъртък. Който иска да си събере дните, да си ги събере, взима си един ден отпуск. Ако обаче предприятието не може да си позволи да затвори, защото има важни поръчки, не затваря точно на тези дни, хората почиват по друго време. Тази практика на сливанията, искаш да кажеш, че е само тукашно, защото, извинявам, миналата уникална седмица Кащарина Георгиева беше тук, която ни казва, станах, нали, комисар, отваряме календара и виждаме ни червени петна и казвам, какво е това, нали? Те казват, ми това са почивните дни. Тя казва, за първи път виждам, нали, хората обикновено планират почивните дни около работата, не работата около почивните дни. Ами, това дали хората сами си сливат почивните дни или в някое предприятие се реши примерно между Коледа и Нова година. Не, не, хората сами си ги сливат, то е въпрос, е дали трябва правителството централизирано да ги слива. Това мисля, че се прави в Унгария. Но в повечето други страни, поне така бърз преглед, който аз направих последните няколко дни, показа, че няма такива практики. Значи аз искам да започна от друга ден. Проблема е в традицията. Буров на времето е казал, че една нация, която има 50 религиозни празника и 50 почивни дни след тези празници, почива 100 дни, малко повече, отколкото трябва, и тя не може да се самоизгради такава, каквато е европейската база. Тук става въпрос за друго. От 15-17 години в България много тежко се организира работния цикъл. Българският народ не е натоварен достатъчно добре, не работи оптимално в рамките на работното време и ние за това имаме възможно най-низките показатели. Защо стана така? След като 80-те години ние имахме достатъчно добро движение по отношение на подготовка на ръководствата и възможност за уплътняване на работното време. Днеска ситуацията е тежка заради условието, че управленският екип е нискоинтелектуален и в невъзможност да упражнява плътен контрол на работещи в България. 80% от собственици на фирмите без висше образование. Тази новина е поразяваща. Средно или по-ниско, което наистина е поразяващо. Тази новина е поразяваща по отношение на очакванията, които можем да направим от тук нататък. Защо дойде български народ до това ниво, да увързваме хората, които трябва да организират производство, да ръководят, да проектират ситуацията, да нямат необходимите интелектуални качества. И от тук вече фундамента за държавата, както говорихте преди малко с министъра, е да намерят тези бели петна в организацията и в работата, защото да се намери изход от тази ситуация. От друга страна, празниците и сливанията, те си държавна политика, нали? Обявяват се национални празници, казва се, отработва се в събота. Кой да дигне глас и да каже да ги спрем? Ами, изглежда всичко това се прави привидно в интерес на работника. Не знам обаче колко от тези хора, които почиват и пътуват, всъщност се радват на грандиозните задръствания в петъка преди 4 почивни дни. След това не знам доколко са щастливи да стоят час и половина на входа на големите градове. Изобщо това е... Но никой не смее като че ли да каже явно, че всъщност това не е в интерес на работника и служителя в голямата си част, може би за малка част от хората има някаква полза, но това е, да, не знам, има някаква традиция, губи се според мен натам. Много приход. Колко губим, някой може да го сметна брутен вътрешен, в рамките на брутен вътрешен продукт се губи страшно много приход. Сега, ясно е, че все пак има някакво пренастроено, особено в частния сектор, ако има поръчка, ако не се работи тия дни, след това си го, нали, в другите дни си го изкарват, но има някакви загуби.
ако не, има и други загуби, като искаш да свършиш някаква работа извъннеш на някой, той така няма да се чуваме с празниците. Така. След празниците се окажа, че е седмица с два работни дни, айде другата седмица и кога, всъщност се губи, вместо 4 дни се губят ефективно 10-12 работни дни. За това, че сега ако се тръгнем в някаква психология, когато има дълги почивни дни, се планират пътувания, след две седмици преди това всички почват в интернет да ровят оферти. Абсолютно, за хотели, говорят си колежките по скайп с колегите къде ще ходят и така нататък, но в крайна сметка загубите, те изглеждат миниатюрни, но на фона на цялата икономика, ако броим, нали, това, което в Англия едно съвсем скорошно изследване е направено за почивните дни, горе-долу за 10 почивни дни българската икономика, ако сметнем годината, губи около 1,5 милиарда пропусната полза. Тоест, не ги губим, колкото че бихме могли да създадем повече. Да. Сега, това е примерно. Добре, ако можем да създадем милиарди половина повече. Но въпросът е микро и макро подхода. Много хора си казвате, какво толкова, аз имах малко нещо, ще се свърши след 2 дни или пък айде точно това не може и да не го свърша. Само, че това се натрупва. На 3 милиона работещи, на 10 хиляди средни фирми в България, това дава стотици милиони на година. Какво мислите вие? Първо, брутният продукт при нас недостатъчно точно и прецизно се отчиташе до сега. Дори и миналата година. Миналата година брутният продукт беше 1,7 официално обявен, обаче аз мога да споря, водим някакви изчисления из госпожа Величка Рангелова и ние сме на мнение, че е 1,08 или някъде около 8 десети от брутния продукт не е точно изчислен и той е заради именно тези безцелни пропуснати работни дни и неуплътняване на работното време. Това са много пари, защото тази година ситуацията ще бъде още по-тежка от гледна точка на обща финансова криза и на вала, който върви заради липсата на потребление. Липсата на потребление обаче не можем да решим въпроса при условие, че и вкараме допълнителни пари по схемата на доходната политика. А тези допълнителни пари по доходната политика няма откъде да дойдат. Защото нито има ръст, нито има растеж, нито има стабилно стопанство, нито можем да пари, нито можем да напечатаме малко повече пари и да ги дадем. А по този повод, връщайки се и пак към това за ефекта, нали, много хора казват много е хубаво за туризма. Ми факт е, че май месец исторически за последните 7-8 и повече години, но това е със сигурност, е най-големия след август месец, в който българите пътуват зад граница. Значи, когато има 1 май Гергьов ден и 24 май, какво става? Българите взимат спестеното или полученото и го харчат в Гърция и Турция най-често. Тоест, кому е нужно това? Нали, да зорлем да събираме дните, за да насърчаваме задръствания към гръцката граница и Северна Гърция да има само български хубави коли спряни по кафетата. Нали, това е в крайна сметка ефекта. Нали, просто хората отидат там, защото април месец в България или май не могат да ходят на плаж, очевидно, защото е малко по-хладно, но в Гърция могат да ходят или в Турция и те това и правят. Когато и държавата зорлем им каже, почивайте 4 или както имаше едни години по 5 дни. И това се получава. Дайте да сметнем и нещо друго. Преди малко си говорихме с министъра по еврофондовете. Не можа да ни каже колко би струвала релокацията на министерството. Преместване на агенции и министерство. Има. Икономически смисъл има, защото има някои агенции, които просто трябва да се отидат на местата. Примерно, имаме един голям агроинститут в Стара Загора, агенцията, която се занимава с тези въпроси, ще отиде в Стара Загора и ще се разположи там и ще назирава в перфектност ветеринарните лекари как се изпълняват ангажимента, а не да стои на центъра на София. Да. Много от агенциите, някъде около 20 агенции, трябва да се отидат по места и трябва да се знае, че ситуацията по места е коренно и директно овладяна, като ръководство и като прека на место. Как изведнъж виждаме, че 20 агенции трябва да отидат? Защо изведнъж? Не знам. И това нещо отдавна се проектираше, но нямаха смелост. Нито червените имаха смелост преди това, нито никой няма. Не говореше министър-председателят. Не говореше, да. И ако не беше... Момент. Ако пак не беше казал министър-председателя, пак нямаше да се говори. Публичната, така да се каже, среда не се състои от
трима водещи политици и двама министри или министър-председатели и президента. В смисъл, има и други хора в тази страна, които пишат, говорят, предлагат по медии, по всякакви форуми в аналитични доклади. В този смисъл тия идеи не са нищо ново. Има много най-различни усилия през последните сигурно 10 години за реформи в администрацията и такива идеи са се писали, аргументирали, съществували се. Просто сега министър-председателя, този министър-председател ги каза гласно. Така че това не е нещо изненадващо ново. И има смисъл и трябва да се гледа дългосрочно. Значи не, всички казват, ама тия хора сега командировъчно им ще им пращаме да спят по хотелите. Не, ще им бъде предложено работно място в друг град. Ако не искат да се преместят в друг град, да но ще назначат месец. Аз не мога да разбера как така се оказва, че митничари от София, хора, които искат да стават митничари, на драго сърце приемат назначение в митница в Силистра или в Тутракан или в Свиленград. Значи по същата логика един... Отговора на твоя въпрос се крие в ония ден на акция 14 000 евро за една смяна. Ами... Окей, но да. След като това е допустимо да те командироват в митницата, т.е. да отидеш и да вземаш назначение, кандидатстваш за работа, работата е във Велико Търново. По същата логика, по която не всички автомобили с дадена марка се произвеждат там, където е написана централата на компанията. Има седалките се произвеждат на едно място, гумите на друго, и това не създава никакъв проблем. Ние тук създаваме проблем, ама как, видите ли, щяло едното министерство или агенция да е в Пловдив, другото в София, как щяло да работи администрацията, ми палят колите веднъж седмично в сряда на заседание на Министерски съвет и идват за един час. Ако пуснат сега, ще стане обратното. Ще палят колите един път седмично да ходят да подписват папки в Пловдив. Но самия министър всъщност изобщо няма никакво значение къде е. Въпрос е, ако трябва да има 200 човека, които да преглеждат електронно подадени 30 000 документа, защо трябва да го правят в едни задънени стаички с малки прозорци в центъра на София, а не го правят в едни други стаи в някой друг? Каква е разликата? Каква е разликата? Това са 200 човека. Дебата е друг, дали да е в този град или да е в друг град. Дали дебата е, мисля, че е туризма, дали да е в Пловдив или да е друг. Това е отклоняване на вниманието. Сега дали най-туристически е Пловдив или е Варна. Това са глупости. Между другото, лоша услуга си правят хората в бранша, които започнаха като чини ревностто, всеки да си дърпа към него игра. Това е абсолютно нищо общо. Няма това къде ще има... С ефективността на целия процес. Или с това дали там ще бъде добре за развитие на туризма или в друг град. Това няма абсолютно нищо общо. Общо и това е просто, този дебат не трябва изобщо да отива на там. Да започне такъв процес. Разбира се, само при две условия. Нали. Първо, това да не означава да командироваме хора и да им даваме по 70 лева на ден дневни и да спят в хотели, защото видите ли, иначе им било трудно. И второ, това да не спира всички останали реформи, които трябва да се правят, включително електронна администрация, електронно подаване на документи, всички други неща, които трябва да се случат. Така че в крайна сметка администрацията така или иначе да има минимален достъп. Тоест, ние сега си казваме, ама ние как ще ходим по гишета? Целта е да не ходим по гишета, освен в много-много редки случаи. Колко е дълъг този процес, според вас? Аз смятам, че за следващите две години ще се регулира целият процес и просто нещата си отиват. Тоест, вие смятате първо, че процесът тръгва така или иначе? Да, в смисъл, няма връщане назад, независимо от това, какво показват разчети. При всички положения процесът ще стартира. Важното е кое правителство трябваше да го направи. На това, че бившите две правителства не съумяха да променят ангажимента, това си е тяхнен въпрос. Това правителство обаче желая да реализира програмата и стъпва в действие и реализира програмата. Всеки отива там на място си и търсиме оптимума, нали? Крайна сметка търсиме оптимума. Да натоварим повече работните места, по-голям ефект в първа или втора смяна, как цял Китай успяха да накарат 73% от заети да работят в 3 смени, а ние не можем да докараме до 6 часа и половина оптимален работен ден. Значи, при нас нещо куца. Тази балканска маниакалност по отношение на лъжата и на всичко останало трябва просто да престане. Ако ние не можем да се оттървем от този момент, още доста трудни дни ни чакат от гледна точка на възпроизводство на нов, стабилен и осигурен брутен вътрешен продукт. По едно изречение накрая, как върви икономиката? Тревожно. Към май месец. За мен върви много тревожно икономиката. Дано да се умеем до октомври месец да прибалансираме някои от нещата. Няма достатъчно оборотни пари, стопанство се мъчи, няма потребление. При всички положения може би ще стигнем около нулата, ако ни паднем на минус едно. Дано да се умеем да направим всичко възможно да
да вземем до лев или до евро от европейските средства, за да можем да компенсираме разликите. Министъра, който беше преди малко. Може ли правителството да направи нещо в тая кризисна ситуация? Ами, както винаги се казва, първото нещо, което трябва да прави, е да не влуши нещата самото по с някакви грандиозни глупости. Виждаме как Европа се тресе. Генерална политическа несигурност. Всяка лоша новина, еврото пада с един цент за буквално за минути. Да. Нали? И това са такива текущи лоши новини. Първо, не знаем какво ще стане в Европа. Може да стане много-много лошо. Утре има избори на няколко места. Може да стане нов хаос. Няма как да ни подмине. И другото важно, аз мисля, инвестиции. Трябва да се инвестира в България. Ние трябва да сме място, където хората да искат да вложат свежа пара и да чакат 3-5 години, 10 години да работят тук. Този имидж трябва да има България все повече. Има го за някои, но трябва за повече инвеститори, повече милиарди да влизат в тази страна. Ще таргетираме като страната на празниците. Заповядайте, да, ще почивате. В контекста на нашия разговор тук и ще почивате. Не знам как да привличаме след тези 10 минути коментари по почивки и неефективност. Не знам дали това помага. Ще бъдем принудени от световното стопанство и ние да направим някакви решителни крачки в това отношение. Абсурд е да поддържаме тази неграмотност и неумение за организиране на стопанството. Той имаше всъщност предложение тази седмица от президента, с това свършваме, за намаляване на осигуровките на инвеститори, които нови западни дойдат и така нататък. Доколкото видях, синдикатите казаха, че да не си помислят. Няма значение дали са да нови или стари. Да не сме ги деляли на нови и стари. По принцип няма. Важното е като цяло по принцип, да има по-приятна преди 10 години, да. Добре, благодарим ви. Ние в духа на празниците с един бърз стрит стайл и след това какво е общото между Димитър Барбатов и напусналите от ДСБ. Това е доста интересна гледна точка на Radiohead. Косьо Вълков. След секунда сме пак заедно.